Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days a lang syne? Ти са кой е Мил, между другото. Шала Мейсън Марджела. Защо попита? Обувките... Никой не е питал. Аз съм роден в 5-я месец, между другото, ама това нищо не прави. Това е голяма работа. И аз съм богат. Снимаме. Коледа идва, празници, подаръци, хубави моменти. Но подаръци се раздават само на добрите от нас. Тази година Клементайн Роуз, Клементони, реши да раздаде на най-лошите от вас подаръци. Клементайн Роуз помоли да пратите най-лошите и най-ужасяващи неща, които сте свършили през 2025 година. Тук при мен са вашите истории. И е време да ги прочетем. Да не губим повече време и нека да започнем с вашите истории. Бре, лети! Да видим какво сте ни подготвили. Като разбира се, ще запазим анонимност. И няма да кажем нито едно име. Диляна. Илонка е името, ма няма да казвам. Така. Бръкнах със сламка в носа на кучето на една приятелка по време на едно пиянско парти в тях. Аз си бъркам със сламки всеки ден като цяло на различни места, така че разбирам те. Продължаваме. Това е много дълго. Продължаваме. Просто моля ви, пишете с по... Текстовите трябва да са максимум до 20-30 символа. Над това бивам затруднен. В университета съм и знам, че идва изпит, който знам, че няма да взема. И затова решавам да си направя пищов. Въпреки, че е супер голям риск, защото ако ме хванат, изхвърчам от специалността. Хрумна ми идея да залепя пищови на предния ден под мястото, на което си бях планувал да седна. Така и направих. Но в деня на изпита се оказа, че една зубрачка ми е заела мястото и аз отивам да си седна и казвам, може ли да седна на твоето място? Наизуст ли я знаеш? Това е моята история. И аз си казах, можеш ли да станеш от тук, защото аз си харесвам това място и тя ми каза, не, тук най-хубаво е, до професора се вижда, близо съм. И аз се тръгнах и седнах на друго място и в крайна сметка по време на изпита професора забеляза отдолу, то се прави с стикс, да ви обясня. Лепиш ги, след това си ги отлепиш, става прозорче му, викам аз е така. И то се отлепило, тиксото не държи на предния ден, то влага, университет, ало. И беше виснало и професора вика, който и Зигфрид. И аз си викам, тая хванаха. Професора я хвана, вика, какви са тия пищови. Слава Богу, тя беше зубърката на, така да кажа, на курса. И той разбра, че не са нейни. Тя си каза, в крайна сметка скъсаха я на изпита, не изхвърлиха от специалността. Като си тръгна, аз се погледнах ехидно и казах, с очи и казах просто, аз ти казах да се махнеш оттам, но тя не се махна. В крайна сметка, виж чеко. И двамата си взехме изпита, просто аз си го взех от първия път. Това е. Както се казва, това не е фактор. Продължаваме. Така, това са истории. 2-3 изречения. Работя в заведение. Точка. Хвърлих чиния с хляб по клиентка, която ми говореше сякаш съм и роб и ме разкара 100 пъти за глупости, за да не е доволна пак в крайна сметка. Ужасен къстъмър сервис. От моя страна, но в моя защита ще кажа, клиентът не винаги е прав. Ти гръмна ли се, бе? Това не е лошо.
Аз един път хвърлих кафето на един човек на пейката стотинки, защото си мислех, че просто той спише кафето. Приемливо е. Следващата история. Надявам се да сте ми подготвили нещо по-добро, защото Аспасията не ме крипи много. Чашката да смелиш, ако обичаш. Опитах се да изсуша косата на жена ми, преди да отидем на почивка. И без да искам изцепих веждата със сушуара. Това брои ли са? Продължаваме, защото историите, както виждате, хвърчат. О, това е много дълго. Тук е дълго и има и грешки. Работя в производство. Цех огромен, шумен, пълен с народ, машини и други елементи от индустриалната джунгла. Мениджърите са отделени зад голяма стъклена стена. Това е важно, запомнете го. А сега към историята. Ари бе. Чупи се моторът на машината, на която работя. Чакаме вече месец да го доставят от Китай. Това, нужно ли беше всичко това? През това време почти ежедневно тормозя менеджера на проекта, чието платки тествам. Той в скоби беше. Ненужна информация ми даваш. Да купи едно шампанско и да направим гранд опенинг на машината. И денят настъпи. Моторът пристигна. Аз заставам по средата на цеха и се обръщам към остъклението. Сещате се, нали? Той изрично каза да запомните стъклото, дето работи. Да. Поглеждам менеджера, той ме гледа от бюрото си. Времето спира. Поет ли си? Какъв си? Времето спира. И аз цялата си прелест си вдигам ръката и я разтръсквам драматично. Все едно отварям бутилка шампанско. Тъй ли? А? Колеги, само дето в моята глава е шампанско. В чуждите не съвсем. Менеджерът замръзна. Хората около мен спират да дишат. Поглеждам 60-годишната ми колежка, очите й са на път да изскочат. И тогава се усещам, стоя по средата на цеха и махам с ръка, че изглежда все едно си бия. Мръсници сте ви. Колко стана, че се извинявай? Аз между другото по-рано не говорихме за хонорар. Едно изречение. Ето е то. Който чете това, мирише на между пръстите на краката на стара бабичка. Не мога да отрека. Продължаваме, драги. Чакайте да си пина, защото... Опа. Превъзбудих се. Вашите истории малко ме напрягат. Но добре, че моята водка с Аспасия. Сокове Аспасия. Вкусна чаша от рая. Ох, нека да продължим със следващата история. Защото остават още не малко. То е наобратно, да. Моето признание е, че излъгах майка ми, кога ми започна отпуската. Трябваше да изляза в отпуска, за да се прибера за рождения ден и всъщност ми пуснаха отпуската от рождения ден и можех. Но предпочетох да остана няколко дни с котката, за да не го оставям сам. Нали? С хора да го хранят, ама все пак. Толкова дълго време. Реално се прибрах 2 дни след рождения ден. Ти си роден в 5-тия месец, според мен. Тъй като слушам, неуважително е това. Ох, върнах. Моля ви се, че историите трябва да продължават. Благодаря ти. Тая камбана, ела да я помириш, мулата. Помириши камбаната отвътре. Възбудих се малко. Я дай малко... Аз като бях малко, ме обрязаха. Аз това не знам да е много слава видеото. То е супер лично за мене. Що го казваш тогава? Защото го споделям. Много е. Много водка сол. Пътувах градския транспорт във Виена, където бях студент и живях дълго време. Реших да се кача на една спирка, че ме мързеше да ходя и понеже ме бяха глобявали в период 1 месец 2 пъти, което е по 100 евро глобата, реших, че няма смисъл да си купувам билет за едната спирка и да изпържа. Увика, че си контрола. И аз се спаднах в ужас и си казах, не,
трети път 100 евро няма да дам. И много бързо реших да предприема някакви мерки. Това, което направих, е да се направя на бавно развиващ, който не можеше да говори и е умствено изостанал. И така, като ме попитаха за билет, просто изсумтях и правих странни движения с Не прави така. ръцете. Не прави така. И те ме подминаха от съжаление. Лошото беше, че всички хора около мен ме гледаха с много голямо разочарование, понеже бяха видяли, че нищо ми няма, като се качих. Ти, моето момче, ще гориш в ада. Имам доста финансови средства. Шокаритетно ми стана, между другото. Но мен ми стана супер неудобно от тая последната история, по принципно. Ти много люци. Много водка сложила. Здравейте. Деня, в който видях тази игра конкурс, се чудих какво пак толкова ужасно да съм надробила. И часове по-късно ужасната ужасия беше на лице. Свирках с клаксона на спокойно пресичаш на пешеходеца пътека участник. Стоп! Така, ужасията беше на лице. До там аз се разбрах. Големи букви. Свирках с клаксона на спокойно пресичаш на пешеходна пътека ученик. Те без той за нещо не стават, те ученици, новите, младите. Едно време, ако знаете какво беше училището, беше истинско. Нека сега. Госпожо, къде ми е вейпа? Я чакай малко. Това е последното, дами и господа. И е дълго. Това е много дълго, тъп. Това е много дълго. Аз имам и... астигматизъм ли? Какво му викаха? Меша буквите и не мога така да чета. Затрудняват има... Тук има едно пълно момче, дето ми сипва аспасия с водка. Ама не е лоша. Добре. Живея в голям град, точно в центъра. С кого? Къде? Анонимни са. Ти кай живее в голям град, може да е Варна, София, Пловдив, Бургас, Руси. Живее в голям град точно в центъра. 100% живее в Хасково или в нещо такова. Има малко студио, магазин, също в супер централна зона. То е 100% тъпили нещо от сорта на Златоград. Си представям. Цялото е с огромна витрина към улицата, няма пердета, няма штори. Всичко вътре се вижда. На около 10 минути пеша е домът ми. Пак по главните улици. То какво прави? Бах си флекса. Нажежих се. Няма да лъжа. В дългото му изречение имаше 5 пъти центъра. И главни улици, та съм шефа на Кенефа. Я виж какво нося, бе. Пабло Раес. Един ден, посред бял ден, ми се доходи по голяма нужда и реших да отида в студиото, за да използвам тоалетната. Забрал си да кажеш, че е на центъра. Отключих, влязох, заключих. Влязох, заключих, но не успях да се удържа и си изходих адски много в скоби, точно пред входната врата. Ти си отключил, насрал си се и се заключил. Отключил е, влязъл е, заключил и се насрал вътре. Добре, някой ми следи историите. Точно пред входната врата, на място, което е напълно видимо отвън. Той няма штори. След като се случи това, ми падна кръвното. Стана ми лошо. Подглъзнах се в собствените си изпращения. Оу! Паднах и си ударих главата. Не припаднах напълно, но бях замаяна. Това е жена, хора. Не припаднах напълно, но бях замаяна и нямаше шанс да извикам такси да си прибера у вас. Веднага. Чакай. Веднага. Трябваше да полежа, да се изправя, да почистя всичко и да се изпера на мивката. За щастие, по-рано бях на плаж. Тая от Варна. Тая от Варна или от Бургас? Голям град, насрана, Варна или Бургас? За щастие, по-рано бях на плаж и имах бански и джапанки. Да, събрах мръсните дрехи
Облякох бански и тръгнах пеша към вкъщи. 10 минути по центъра. Нали беше на центъра ателието ти, бе? 10 минути по центъра по най-оживените улици, след като току-що бях паднал в собствените си лайна. Еми, приятели, мисля, че тази вечер завърши подобаващо. Мисля, че вече сме готови да посрещнем наистина... Сега ще опакуваш подаръците. Коледните празници, както подобава. И аз ще съм вашия дядо Коледа тази година. Разбира се, за всичко това беше виновна Клементайн Дроус, нашата малка Клементони, а.к.а. Рижака, а.к.а. Мандаринката, а.к.а. Цветка. Нека да не забравим да благодарим и на Ж Jazz Room. Изпих 2-3 аспаси и тук ми пече ми от тая свеж, пече ми от този буркан тук от тая. Не знам какъв е този варел, дето ми го запалиха и като ме преряза и нямам бански, ето и най-лошото, а най-лошото е, че аз съм стал този стол от час и половина, аз като стана ще ме е толкова лошо. Къде да наредим нещата? Ще опръскам калника зверски. Дойде време да опаковаме и нашите подаръци. И сега за момичето с цепената вежда. Ето едно тиксо да си залепиш веждата. И сега ще го правим, брат. Айде! Сега ще измислим нещо. Нати въглен. Живея в голям град. Ау! Лайната. Тук ще се постараем, май. Кой сега ще те? Айде! Тук да мириса на сауна. Календара на Клементайн Дроус. Мяу! Това е лев. Няма значение. Спри. Престани. И едно календарче ще дам. Да си отбележиш рождения ден на майка си и да не го изтърваш другата година. Ето, че дойдех и крайният момент, в който трябва да се сбогуваме. За мен беше чест и отвращение да ви счета нещата и да ги споделя с всички вас. Напихте ма, унижихте ма и ме разочаровахте. Все пак благодаря ви. Тази Коледа за мен ще е по-щастлива. Нека да благодарим отново на Клементони, а.к.а. Клементайн Дроус, че тя направи този евент за нас и направи това всичко възможно, така че и лошите деца тази година да получат подарък. И също така на бар Ж. Ж Jazz Room. Много ви благодарим, че наприютихте и че ми сложихте този варел зад главата да ме грее. Мерси. Аз бях Иван. Може пак да заповядате. Спи, Щеро.